Това е Мая, бе. Да бе, спокойно, аз ще покрием долу. Ади! Браво, Румене! Браво, бе! Гръмнах по инерция вече, знаеш. Ма той падаше, видя ли го? Дай го тук, Мая! Тя Мая се кондира. Кучу е долу в мъждрявките. Хайде! Браво, бе! Браво, бе! Гръмнах по инерция вече, знаеш. Ма той падаше, видя ли го? Дай го тук, Мая! Значи, гледаш ли? Ама поне гръмнах да го запишеш, защото как пада и го записвам. Отиде ми един патрон! Арго! Ела тук. Кондираш ли? Арго наби... Сара застана е там. Наби кучките надолу. Кой е това? Сарата! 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 Дай да го помириш. Къде? Койка! Ма ти си изправил това? Чуш ли? Тя много долу, бе. Видях я. Къде е? Аз не го видях даже. Чакай. Аз ще тръгна. Не, стои. Значи е преминал. Ей, тук. Давай, влез ти, аз ще стоя тук. Перфектно е застанала. Дай! Аз отгоре покривам. Сарата и тя е накарата. Давай са нагоре. Ти си там ли? Чакай, аз ще го бутна. Ко ще стрелям? Ари! Победи! Браво, бе! Браво! Виж, при тебе беше, Румен. Ами не мога да такова. Готови ли сте? Перфектно застанала. Ти тук ли си? Чакай, че ме надолу.
Яргото застана. Точка къде си? Давай стана горе. Ти си там ли? Да. Чакай аз. Стреляй. Пострела. Айде! Къде е Аргото? Аха. Той идва насам. Давай бе. Ко правиш бе? Та камера е след както иска. Пак не си заредил. Къде е това пиле? Браво, че го удари! Първи изстрел, знаеш къде беше, човек? На 1 метър отдолу му. Ма аз знаеш какво направих, виж? Аз знаех, че Виж. прибегна от гледна тук, нали видях? Виж, така направих. Браво, Сарка! Браво, моето момиче, браво! Пак гърме гътере, човек. Браво, моето момиче, браво! Браво, браво! Браво! Пробяга пак. Абе, тя колко време седи, ти казвам? Ами идеално, ма какво да направя? По-бързо. Аз фърлих антифриза. Колко по-бързо. Браво! Аха! Къде бе? Добре, моля така шматка си скарала това правиш. Къде се дигна? Що не го отрепа? Въобще не литна към мен. Дигна се нагоре. Така се дигна, ама аз не можах. Аз тама се бях навел. Аз го изчакам. Кой е такъв пропуск? Аз го чух. И хубаво. А тук добре ли ти беше? Тук му гарна. Браво, браво. Шампионче, поздравления, моето момче. Това е, защото казах, Значи, че нямам пропуск. Казах ти, че не ги изтърваш, една хубаво се устрах. Гледай, моля на колко. Добре, моля. Знаеш как го закова, бе? Вижте, колеги, Знаеш как вижте го го е закова? тос. Аз видях как го закова. Ти не видях, бягаш и бягаш. Видях кучето какво направи, видях как е тук да го усереш този бекас. Срамота. Аз за той не гърна. Най-добре ти се случва. Браво, браво, моето момче. Това е калната ти уста. Не е от устата ми, бе. Виж, смениха на 30 фрейма. Да. Не прекъсна. Иди, так гледам към тебе. По време гледам помпи бузите и той лютна. Дай, Ирка Порта, браво, моето момиче, браво. Браво, жив, браво. Браво, моето момиче. Добре, надъхвай се, айде. Дай, моето момиче, дай. Браво, Ирка. Браво. Виждаш, че има Браво, виждаш се, че ги... Така, сега трябва само да почнеш да спираш вече. Браво, моето момиче, седни. Браво. 2 на 2. Изравнихте? Да. Ама ако Ама- не ти бях гръмнал, Еме. сега ще го видя. Аз не го видях, бе, човек. Ако не беше викнал и отделно, и двамата имаме по един пропуск. Обаче да ми пусни това, звука. Крилце. А? Направо замръзна. Ани! Да. Браво, Сарка! Браво, Арго! Няма, не ми даде шансове да те изчакам. Браво, Сарка, дай я порта, моето момиче. Браво, Арго! Той още горе го фана, взе да колира и бачи тук направо за кова. Браво, Сари! Дай я порта, моето момиче. Ела тук, хайде. Дай, браво. Браво, Сарка. Браво, Сарка. Браво, моето момиче. Дай я порта, дай. Браво, моето момиче. Браво на Сара. Ела тук. Няма да ти го вземе. Ела. Браво на Сара. Браво, моето момиче. Браво. Дай я порта. Браво.
Браво! Браво, Сари! Ето, колеги, поредното пиле. Перфектни кучета. Този път и хубав изстрел направих, не можах да изчакам пламена. Браво! Ай! Ама аргото виж какво прави. Аха! Ай, сега и Сарата, и аргото. Това пробяга от това нещо. Опа. Мале. Няма такъв кеф, човек. Къде си? Сега няма кой, да искаш ли да го бутна? Там е. Айде, върди. Върди само да не излезе зад мене. Айде! Браво! Браво! Бах ти паричката пак. Браво, Арго! Браво, Ирка, тука беше. Откъде се дигна, бе? От тука, къде? Къде? Браво, Ирка, тука беше. Сарката го носи, бе. Сари, дай моите очи, браво. Дай, Сарка. Еми, тя отиде, защото беше вънка. Дай, Сарка, апорта. Дай, Сарка, апорта. Добре, избори ли са вече моите очи? Добре, браво. Арго! Браво. Целуе. Пушка, целуе. Пушка, целуе. Ама, ай, трябваше да я целуеш, шудия, дето изтървало не. Хайде, колеги, тъй да не върви цял сезон. Голяма гонитба. Много хубаво ли беше? Да, ти видя ли откъде? Не, аз не го видях тук, аз го видях като го отрепа. От тука, так и веднага чупи като ме видя. А оттам ли се дигна? Точно оттам. Значи добре си възстава. Еми, нали каза до колата? До колата един е... Ти видя ли каква кушия, бе? Да, бе, знам, бе. 300 метра Ма огонем. бягат много, ето още от сутринта си показа работата. Обърна се и спря. Помпи бузите, ама... Леко ста. Идеше? Айде! Някъде там долу покрай тебе трябва да е. Айде! Браво, как го изтърва с първи изстрел, бе? Направи лупин по дървото. Браво! Защо ни гърмява, бе? Защото идваше към тебе. Видя ли го откъде се дигна, че? Видя ли го откъде се дигна? Зад кучета. Ей, тук зад кучето, той явно му влезе отдолу от миризма и затова помпиш там. Виж къде беше. Видях го, бе, аз видях къде излетява. Бил мамата. Браво, Арги! Дай порта. Значи, ако го беше острава, братче, това бекас, просто не тъп вижда, често ти казвам. И в първия изстрел пак го избърза. Абе, човек, наш... Той ти влезе тук в дървото. Къде е порта, бе? Дай порт! Не, бе, не го носи, бе. Оп, Сарата застана. Къде? Къде си, бе? Хайде! Даре не пара, бе! Как? Как го изтървах? Не, бе, той още на първи изстрел го ударих, бе. И свалих пушката и го гледам изведнъж се дига. Тъкмо ти казвам, ей тук трябва бека, тя го затова. Виж, бе, виж къде ми се дигна.
Откъде? От тук, бе. Как ще го изтървеш? Ма аз се обърнах, бе, обърнах се, какво да гледам, не знам, защо се обърнах и в този момент се дига пилто. Къде, бе? Аз го видях като се дигна, ама не го видях на къде отиде. Аз го видях Аргото как се беше изкривил, бе. На къде тръгна? На къде назад? Назад е, това значи, че зад гърба ти. На къде тръгна, че не го видях, бе? Ади! Казах ти, че кучката е на стойка. Браво, Сара. Значи, слушай, ма. О. Аргото човек, като съм гръмнал, то сега се става и къпота. Да, бе, той пак беше там, бе. Абе, тук го гледал. Да, бе, видях къде, аз съм тук и седа през цялото време. Сарата е тук, стои на стойка, че казвам кучето на стойка, ти прикажеш. Браво. А оня се дигна зад него. Той оне, аз го видях, е така както си ти. Го виждам само как се дигал там, повече го изгубих. И що го изтърва? Оне е първи. Защото беше от заря зад дървото, бе. Аз въобще не го видях, аз сам го видях как се дигна и оттам го загубих вече. Аз бях тук на чисто, ако дойде насам, защото една година, нали, тук на приебай така един. Браво, Сарка! Видях го, бе, видях как беше останал. Значи, виж, моето момче, ще имаш добле, ама кура ми са. Отървачо се. Браво, Саре! Браво, моето момче! Браво, Ирка! Браво, Сара, сега ще приебили. Браво, Сара! Дай порта! Браво, Сара! Браво, моето момиче! Браво! Браво, Сарка! Бачи! Бягат като кони, човек. Къде, бе? Къде, бе? Ари! Няма патрон! Браво, Марти! Браво, Марти! Добре ли съм? Няма патрон. Това дето гръмна ходи. Няма такъв малумник от мене. Падна, бе. Колко хубаво ми се дигна. Падна, бе. Как, бе? И как да не го видя, бе? Да, бе. Той е пред тебе, Мартине. От тук ми се дигна перфектно. Ще да изправя с пусъка, човек. Пусъка замина, брат. Хайде. Апорт. Търси. Браво, браво. Хайде. Търси, Ирка. Търси, хайде. Я, остави го стои. Чай малката да видим дали ще го намери. Хайде, Ирка. Апорт. Той пада на първия изстрел още, що го такова? Ще го удариш с първия. Там е, точно така. Опа. Браво, Ирка. Браво, моето момиче. Ела тук, маниче. Браво, моето момиче.
Поне за да портиш стаж. Да. Браво.